Не се плашат гласа си. Давай! Давай! Настрай, моите момче. Виж, да си жив и здрав. Браво, всички! Така. Браво! Браво! Така ли съм? Давай! Няма ли танц? Аз не разбирам какво пиге, но както да е. Нали това е майка ми, зигбе. На български ми преди копени. Така ма е по-добре, а? Дай пет. Марче по-близко микрофона. Браво! И свършва писълта къде? Така ли? Ами, мога